Имам още малко видео. О! Семейство, свинчета. Големи игри, голямо нещо. Мрън. Не знам, припомни како слагаме храна, тия да ни идат да клепат там нещо. Не, те се смеят какво да е. Тревички хапват. Не е страшно. Не може тя да се оставя без храна. Те се знаят какво могат да е. Мики за живички. Ето сега звечките. Виж колко се разиграх. Точно за видео. Точно за клипчето. Да. И как едната глава там, другата тук. Кажете енергия, обаче нищо не се яли, нищо. Знам, бе, колко са и кривички. Ама то обаче бутане, има толкова сила. Така близко прави сянка повече. Не, знаеш колко добре се вижда. Това си Лампата е точно отгоре. Да, бе, за ръката окей, ама... Аз си хващам. Ама сега не е за пропускане, това са първите им часове, утре са къде по-големи. Да, са грамадни, ще И бъдат и напреди, те. ама ще правят други неща сега, колкото и да е това. Виждаш, те с минути се променят. В този смисъл, че се държат като не новородени бебени. Теди ще е доволна, искаше клипчета, снимки. Сега да взема. Тебе те мразеше да снимаш. Ето сега имаш повод да снимаш. Панделката. Още от този ден седи. Айде стига.